поста YouTube. Сори, че не ме чувате хубаво, много съм си залутал някъде микрофона и се открих. И да, дано вече да ме чувате по-ясно от всякога. Днеска ще снимаме в един сервер на Blazecraft в играта Minecraft, както виждате. Не знам някой. И да, тук си има Treasure Chest. Ухуй, парички, да, ти не го знаех. Обновява се на 24 часа, дори тук да го пише. Да, а сега няма се правя много труда да се търсим на захо, защото това ми е вече, защото един приятел ми каза за сервера и днес ще цъкам за първи път в него. Дано да ви хареса клипа, моля да не стекат някои такива гадни направо да гледат клипа само от началото и да кажат, много тъп клип, моля ви, изгледайте го до края. Много да ви хареса, защото аз поне бих си направил труда, да, аз мисля, че не бях ви казал, че аз съм да, направо сега ще го. Аз съм Bly for Flame от Ninja TV Production. Аз създадох канала и дано да ви харесат нашите клипове. Аз още не съм с пълен екип, само аз съм и още търся членове. И да, в описанието аз съм си направил сега просто едно друго име. И в описанието ще видите как може да се присъедините в това. Да, ще трябва да направите клип, де. Окей, нека да започваме с нашия сервер. Ще паузирам за малко. И здравейте отново, значи добре. Открихме място, къде да живеем. Телепортирах се до ареса на един приятел. Ще е тайна, защото не искам, нали, като стана по-популярен, фенове да идват при мен, де. Малко, защото обичам да съм обикновен сам, когато оцелявам. Нещо, че има там един фара. Окей. Значи, сега кит юзер. Аз се го вземам. Ако не излиза някакъв моб, да размажам с земята. Окей, мисля, че не ме чувате силно и заради това сега ще приближа малко до нещата. Телефон свързан с слушалки. Заради това малко ще е трудничко. Не знам, после, нали, без това ще проверям клипа и ще проверя дали се чувам. И така, толкова малко аз ще говоря, защото знам колко текчителни стават клиповете, когато никой не говори. Не мислите, че не познавам това чувство, аз гледам клипове. Мраза да събирам дърво. Много бавно става. Да се направим на тайма на дамочка. Точка е. Разбира се, че днес. О! Забравих, че на спомня имаше бутон Time Save Day. Чука съм намерял. Това се роди на глава и да предупредя. Ама не рад. В началото, като бях влизал за първи път, много ме лагаше. И беше така ми завъря. Ако гледате дърво, трябваше да го щупиш два пъти, ако няма да ти го даде. И това е един от лаговете. Всъщност това е лагът, който бих ви казал.
Може да е глич, да ви кажа. Да се гачва. Да гледа сякаш не се чупи. И окей, половината клип аз до сега ви да я кажа, че е протечел. Защото нали съм с бандика, мога да снимам 10 минути. Това трябва да си нуб, за да не го знаеш, или да си поне под 8 години. Аз съм 12, кога трябва. Не съм тъп като галош. Не съм тъп. Не съм зуба, бе. Аз съм човек. Който е човек? Човешки ум. Окей, нашия клип скоро ще приключва. И да, дано да ви харесва клипа. От сега ще ви го кажа направо. И ще просто пак ще откажа по-голяма работа. Ако му пука. И да. Дано да го изгледате целия, да не го отекчавам, де. Защото в първия клип, както гледаме, за сега събираме само ресурси. За да оцелеем. Добре, пишете ми коментар, ако искате, например, да ползвам някакви скучни места, ама определите точно, например, ако събирам ресурси или копам. Да. Окей, тук се продават. Защото наистина понякога е скучно да събираш ресурси. Да. Дано да това, че ми е първи клип да не го отекчава, че не съм истинен ютубър. Да, че всъщност повечето заради това хейтват, де. Не че хейтват, ами не навеждат новите ютубъри. Просто не изгледат клиповете, не изгледат един-два клипа някакви. Аз съм, защото един ютубър, който беше чисто, защото имаше само 4 клипа и много беше нов и на всеки ден качваше 4 клипа. Да, то през 1-2 часа качваше клип. И бяха много интересни клиповете, да ви кажа. Не помня каналът, бях гледал преди 2 години. Той беше спрял да снима. И това направо беше тъпо. И след 2 години ми дойде идея да снимам и аз. Гледам, че има толкова много ютубъри, а защо да си направи един канал? Да, защо не? Пак и аз нещо да имам, да снимам за кеф. Нищо, че компютъра ми е бавен, направо бавен като компютър от праисторическата ера. В там изобщо нямало компютъри. Сигурно му е най-бавния компютър в света. И аз толкова искам някакъв чисто нов лаптоп, да ви кажа. И заради това ще събирам пари от YouTube, нали знаете там, че има начин да събирате пари. Някой друг мой клип мога да ви покажа как да се събирате пари. Да, може да ми е в следващия, в тип туториал. И като гледаме, остават 2 минути до края на клипа. И да, през целия клип, как да ви кажа, малко тъпичко става, защото събирам само дърво. Нищо хубаво. Знам, че може да е скучно, но какво да правим? Събираме само ресурси да се построим на следващия клип. Ще построим къща. Все пак това е част от оцеляването. Не трябва поне 2 стака лут. Но събрахме ги. И тази събота, значи, която идва, дано да успея да снимам, ще хора при майка ми, там изобщо не ми дават да снимам видео, изобщо не ми дават да си тегля бандикам и нарочно тайно си снимам клипове. Може да се каже, че е secret channel. И да, той, ако позволят вече да снимам при нея. Да, ако се чуете всякъде съм не при майка ми, аз съм при баба ми, защото те ми е по-близко от училището и такъв е живота, какво да правим? За всичко има причина, бе. И да, да гледаме, това е край на клипа, значи дано да ви хареса клипа, моля изгледайте, дано сте го изгледали целия, аре, бай да
Абонирайте се и харесайте.